Здравейте, ученици! Хайде да се позанимаваме с малко превръщане на дроби. По-точно да започнем да превръщаме от обикновени дроби в десетични. Как става това? Приемам, че вече сте се горе-долу запознали с понятието за десетични дроби. Може би най-важното, което аз все пак бих искал така да ви спомена, е, разбира се, как като имаме една дроб, как да я прочитаме. Например, ако имаме дробта 0,23. 0,23. Това са всъщност 0,23 стотни. Когато имаме една десетична дроб, как, така да се каже, наименуваме? Първата цифра след десетичната запетайка е десети. Следват стотни, хилядни, десетохилядни и така нататък. Защо това е важно? Това е важно, защото всъщност на нас много ще ни помогне с това, което ще правим. Само искам да фокусирам при това хубаво. Така. Да вземем първата дроб, която ще се опитаме да превърнем от обикновена в десетична. Една стотна. Една стотна. Едно върху сто. От самото име можем даже да предположим как тя би изглеждала като десетична дроба. 0,01. Защо? Десетите ще ни бъдат равни на 0, тъй като нямаме десети. А на позицията на стотните имаме една стотна. Ето един такъв тип превръщане, чисто по, така да се каже, интуиция. Ако имаме същия пример, да кажем, хайде този път ще е 5000. Това означава, че имаме цифра единствено и само на позицията на хилядните. Тоест, аз това нещо трябва да го запиша последният начин. Тъй като повтарям десети, стотни, хилядни. Пет, хилядни. Значи петица на цифрата на хилядните. Когато имаме някаква обикновена дроб, чието знаменател е, например, 10, 100, 1000, 10 000, това в по-горен клас ще го учите като степен на десятката, степен на числото 10, то тогава изключително лесно се съобрази как изглежда това число в десетична дроб. Следващото нещо е как ние, например, можем да превърнем малко по-трудна обикновена дроба в десетична. Съвсем малко по-трудна. Например, 3,50. Но обърнем внимание, че тук всъщност на нас знаменателя не ни е число, не ни е примерно стотни. Знаменателя не ни е в стотни. Обаче 50 много лесно можем да го превърнем в 100. Какво трябва да направя? Трябва да умножа по 2. Да, обаче аз не мога просто и така да си умножавам знаменателя по 2. Не ми е позволено. Това, което мога да направя, е да умножа цялото число по 1, за да не променям нищо, тъй като умножение по единица по никакъв начин не променя първоначалното число. А като умножа по единица, тук пак си остава 50, нали? Нещо не върши работа. Няма да помислим, ами ако умножа по 2 върху 2. 2 върху 2, всъщност, като се кръта двойките е единица. Нали така? 2 лева на 2 е 1. Какво ми позволява това обаче? Това ми позволява аз тази дроб да я запиша като 600. Или иначе казвам това, което правя, да разширя първоначалната си дроб с 2. Разширявам с 2. Не правя нищо по-различно. 600. Ами отлично, аз вече това много добре знам на колко е равно. Имам шестица на позицията на стотните, нали? Добре. До тук абсолютно нищо сложно. Да имам, например, 7,25. Хайде 25, хайде да бъде 250. Малко по-трудничко, ако си го направим. Добре.
прилагам същата схема. Трябва да умножа по единица, така че получа някакво число, което да бъде единица и след това да следват само нули. Така си го мислете. Ами, първото такова, което е най-така близко, е ако умножим 250 по 4, за да получим 1000. Да имам хилядни. Някакви хилядни. Значи ще напиша по 4 върху 4. 7 по 4 е 28. Хилядни. Сега, до момента всички числа, които гледахме от този тип, имаха само една цифра. Тук вече имаме двуцифрено число, което трябва да премине в десетичен дроб. Сега, тук бяха десетите. Стотни, хилядни. Тук започвам един вид отзад напред. Последната цифра трябва да ми бъде на хилядните, т.е. осмицата трябва да ми бъде на хилядните, а двойката в случая ще бъде на стотиците. Обърнете внимание, това е важно. Десети, стотни, хилядни. До тук. Добре. Хайде така, за последно един съвсем тривиален пример. Една втора. Ето. Толкова приятна и лесна обикновена доб, как ще премина десетиш? По 5 върху 5. Това ще ми даде 5 десети, т.е. петица на позиция на десети. Добре, това е един начин за преминаване. Какво правим обаче в случаите, когато знаменателя е някакво гадно число, което много трудно ще превърнем в удобен за нас знамената. Трябва да почваме да търсим делители, работи, не винаги особено приятно. Особено когато става дума за някаква по-проста дроб. Например, ако имам доктор 7 втори. Защо аз за това да умножавам по 5 върху 5? Както беше и последния пример с едната втора. Има един малко по-лесен и бърз начин. Дробната черта означава чисто и просто деление. Значи 7 втори е нищо по-различно от 7 делено на 2. Хайде да се опитаме това да го разделим. Преди обаче да го разделя, искам да обърна внимание на следното. Дадена десетична дроб, дадено число, представено като десетична дроб, съдържа безброй нули от един определен момент след десетичната запетайка нататък. Ако имам цяло число, например имам единица, аз мога единицата да я запиша като едно цяло и безброй нули след това. Важно е да уточним, че тези нули са задължително в случая след десетичната запетайка. Да не вземе някой да го обърка и да напише 1000 и след това нулите. Не. Цялото число и чак след това нулите. Ако имах, например, 1,12, тогава тези нули и записвам ето тук. Тъй като дали с тях или без тях, няма никакво значение. Един кратък пример. Има ли значение дали числото едно ще го запиша така? 4 нули пред единицата. Няма никакво значение. Подобен е случай и тук. Но след последната цифра се пишат тези нули. С последната цифра след десетичната запетайка. В случая тук аз нямам цифра веднага след десетичната запетайка, затова веднага започвам от тук да изписвам нулите. Сега, да се върнем отново на нашия случай. 7 делено на 2. Ще си оставя мъничко място. Ще запиша седмицата и така с няколко безплатни нули. Така ще ги нарека. Безплатни нули. Защо го правя това нещо? Да видим. 7 делено на 2.
Колко пъти 2 се съдържа в 7? Веднага 3. 3 по 2, 6. Вали 1. Права така наречената опашка. Сега, тук обаче ми свършиха цифрите, които мога да използвам, затова тази запетайка задължително я пиша. И сега свалям една от тези нули. 10 на 2, 5 по 2, 10. Мисля, че с това сте добре запознати. Добре, ето например как 7 втори стана 3,5. Хайде да вземем някаква по-изчанчена дроб. Една пета. Тя една пета всъщност е лесно, ама нищо. Това е едно, делено на 5. Записвам пак няколко безплатни нули да си имам. 5 в 1, колко пъти се съдържа? 0. Стигам до момента, в който съм на запетайката, ще си я запиша. Хайде да видим това число. 10. Колко пъти 5 се съдържа в 10? 2, разбира се. 2 по 5 прави 10. Вадим. Нищо. Една пета всъщност е 0,1 десетична дроб. Нека да видим някаква малко по-дълга такава дроб, като за последно. Всъщност ще видим две по-дълги дроби, няма да е само една. Каква да бъде, да кажем 3,20. 3,20 е добре, 3,20. Сега бихте казали, че ако умножа по 5 върху 5, както ви показвах, да, ще получа отговор, обаче искам пък този път да изпробвам отново тази техника с безплатните нули. Записвам си няколко да има, делено на 20. Равно. Колко пъти 20 се съдържа в 3? Разбира се, отговор е 0. В момента с запетайката записвам. Сега вече гледам цялото число. 30. Хайде така ще го запиша да е по-коректно. 30 по 20 е 0, минус 3. Така. Тоест 0 по 20, така е ясно. Спускам 0-та, 30 делено на 20. 1. 1 по 20 прави 20. Изваждам. Имам 10. Да остава, спускам втора 0. 100. Делено на 20, точно 5. По 20, 100. Ето 0,15. От обикновени дроби можем да преминаваме към десетични, чисто и просто разделение. И сега ще ви покажа една хитрост накрая, или всъщност не. Хитростта ще ви оставя за следващия клип. А ако този ви е харесал, цъкайте по един лайк. Може да се абонирате за моя канал. И ако искате по някакъв начин да го подкрепите, ще оставя линк към Revolut в описанието. Благодаря, че го изгледахте.